И така, това заяви лидерът на ГЕРБ в кулоарите на парламента. Очевидно преговорите изобщо не са възобновени. Критики валят към Асен Василев и по отношение на неговото пребиваване в финансовото ведомство, управлението на финансовата политика. Време е сега да чуем опозицията в парламента. Иван Иванов е пред камерата ни в кулоарите, депутат от БСП. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Часът е 10:22. Към този час как ви изглежда ситуацията? Избори или още малко време, което е процент възможност да се стигне до ротация? За всички е очевидно, че предстоят предсрочни избори. Аз никак в ничие изказване, в ничие поведение не виждам някаква податка за стопляне на отношения, така да го кажа, но това е очаквано, защото самите преговори протекаха по един изключително грозен начин. С пазарлъци, не за политики. Ние говорихме за това нещо и преди, че тяхната цел е единствено да разпределят държавната баница, кой ще получи по-голям пай. Никакви политики за постове, за места, виждате къде са сблъсъците. Как ги виждате изборите? Две в едно или преди или след европейските избори? Вече се водят такива разговори. Ние имахме една такава тема днес в началото на предаването с Александър Андреев, бивш председател на ЦИК, Цветелина Пенева от Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Разсъждавате ли на този въпрос? Не можем да дадем някаква прогноза, защото всичко зависи от този цирк, колко ще продължи. С прехвърляне на нападки, с атаки. Но най-големият проблем е, че след това настъпа безотговорност и най-потърпевши ще бъдат българските граждани. На първо място е цената на електричеството, защото може би това е основният мотив те да не искат да се развира, защото никой не иска да поеме отговорността за поскъпването рязкото на тока юли месец. Смятате, че това е основен мотив? Един от мотивите, разбира се. А оттам насетне на къде, господин Иванов? Понеже опозицията не от сега след скандала да настоявате за избори за оставка на правителството, много отдавна говорите за оставка и вие, и от Възраждане. Призиви сме чували редица пъти от парламентарната трибуна и от кулоарите също. Какво следва според вас? Най-сигурното е, че следват избори. Така да след изборите имам предвид. То, това е трудният въпрос. И тези, които сътвориха този срик, да получат заслуженото от българските граждани. И винаги сме казвали, че БСП е една сериозна алтернатива, единствената алтернатива, защото всички виждахте, че в този формат по един или друг начин, които се представяха за опозиция, намираха начин за договорки с управляващите. Ние бяхме принципни в тази ситуация. Очакваме наистина гражданите да разбират това поведение на БСП. Каква е алтернативата? Какво правителство може да бъде родено след едни избори? И не бягайте от въпроса, ви моля предварително, не че сте го направили в момента, но така предпоставям нещата, защото в крайна сметка, след като опозицията иска избори, би следвало да виждате възможен вариант за управление след тези избори. Защото изборите хубаво ще похарчим още няколко милиона за избори. Няма лошо. Това е най-демократичният начин, по който да изберат избирателите, гражданите, всички ние, кой да управлява. Но какви са възможните конфигурации? Къде, например, ще откриете вие като формация свои партньори във властта? Това са всички, които биха по някакъв начин познали нашите политики, разбира се. Но всичко зависи от българските граждани. Какво ще направят? Аз бих казал, че резултатите от следващите избори са непредсказуеми. Защото това, което се случва в момента, това, което вижда обществото, със сигурност ще бъде санкционирано по някакъв начин. Неведнъж чувахме и от вас, дори от вашите редици, програмен експертен кабинет. Как си го представяте това? Да се обедините една голяма част от наличните формации в един следващ парламент около конкретни политики за БСП, кои са тези конкретни политики, на които да стъпите в евентуални преговори, разговори за коалиция? Разбира се, от тази теза не сме отстъпили нито на крачка и продължаваме да я защитаваме, разбира се. Ако има разбирателство, знаете на БСП какви са политиките. Това са доходите на хората, социалния сегмент, който е изключително важен и разбира се неутралната външна политика на държавата, която да не вкара във война. Къде виждате в момента от наличните формации в парламента такива, с които да говорите по тези теми, с които стои такъв разговор? Вярвайте ми, ще стана всички много сгорчиви на тази тема съвсем скоро. Тоест ще можете да говорите и с ГЕРБ и с Продължаваме промяната Демократична България, така ли? И с ДПС?
Искрено се надявам тези, които влязат в следващия парламент, наистина да се осъзнаят за грешките си и действително да се пристъпи към едно национално отговорно правителство. Но това в крайна сметка ще го решат българските граждани. Разбирате, че е неуместно и нелогично в момента да предполагаме какъв ще бъде вота. Аз казвам, че имам своите виждания за това, че някой просто ще понесат отговорността, и то сериозна, от сегашното положение и сегашния цирк, който се разиграва пред очите на всички. Съгласна съм, че не е логично да говорим за резултатите, защото няма как да ги знаем. Обаче е логично, господин Иванов, да говорим с отделни формации като журналисти и да очакват избирателите да чуят потенциалните ви партньори и хора, с които ще може да разговаряте. Защото те темите са ясни и вие ги изброихте за вас конкретно, имам предвид като политики и приоритети. Затова ви питам с кого бихте говорили. Мисля, че се изразих достатъчно категорично. Всички, които припознаят тези позиции, които ние сме защитали до днескашна дата и ще продължаваме да защитаваме преди, това ще бъде гръбнака на нашата кампания. Разбира се, наистина социалната политика, доходите на хората, отношението към външната ни политика да бъде неутрална, ние да не бъдем намесени в този очевидно ескалиращ конфликт. Тоест ще може да говорите дори и с ГЕРБ СДС по тези теми, ако те имат нагласата на вашите политики и виждания за политика. Ами, виждате, че сме водили разговори с всички в началото на този мандата на този парламент. Не виждам причина, то няма да се промени коренно. Не виждаме заявка за нови политически субекти. Очакваме наистина по-сериозно доверие от българските граждани заради нашата последователна политика и нашата тежест да бъде по-висока. Защо ви питам по този начин? Защото вчера госпожа Нинова в нейното изявление в кулоарите, изразявайки позицията на левицата, общо взето припомни Чекмедже, гейт, Барселона, гейт и така нататък. В едни такива разговори последващи това няма да ви пречи, така ли да разбирам? Напротив, ще пречи, защото правовата държава за нас е преди всичко. Ние веднъж сме казвали и продължаем да твърдим, че тази комисия, която беше създадена по повод така наречен нотариус, не работи. Това е с цел пак да се препере някой. Още взето, ние ще критикуваме и ще показваме, даваме на показ всички тези недъзи на досега управляващи, разбира се, като естествено очакваме български граждани да ги разберат и да се дадат тежката дума по този повод. И още нещо, понеже споменахте тази комисия, временната комисия за Мартин Божанов. Защо не работи тази комисия? Каква е причината? Чисто аргументирано казано от онези, от които зависи да има заседание, така нататък. Примерно Никола Минчев е председател на тази комисия. Зависимости и нежелание да се извади на бял свят кой стои зад тази очевидно организирана престъпна група, която разследва комисията. Кои са политиците, кои са кукловодите. Именно това е причината да не се случва нещо там. Нали има заседания, нали има изслушвания? Какво трябва да се случи, за да заработи и да се стигне до конкретни имена, както вие казвате? А и всъщност и журналистите искаме да разберем дали има или няма замесени. Последните две заседания никого не се изслушва. Нали? Се спомните какво случи. Кани се някой, той не идва. Кани се друг, той не идва. Нежелание от страна на ръководител на тази временна парламентарна комисия да прояви някаква твърдост и да ги доведе тези хора да бъдат изслушени. Виждате, че работят пълен синхрон. Колкото и да се карат в момента, ГЕРБ и продължава промяната Демократична България работят в синхрон в това отношение. Така че всички техни призиви за промяна в съдебната система, за прозрачност, просто един опит за овладяване от едната страна или от другата на този сегмент от българското държавно управление. Отиде ли в периферията тази тема? Надявам се да не отиде в периферията. Наистина заглушена в момента от скандалите, които са, и обидите, които се разменят помежду си двете управляващи партии. И тук е момента наистина ние като опозиция да много силно да натиснем, за да се стигне до наистина разкриване на обективната истина посредством правомощията, която има тази комисия. Как може да натисне опозицията? По какъв начин ще действате? Ако не се лъжа, вие сте гледали милата седмица с декларацията, която направихме и остротата, която имахме по отношение на бездействието на управляващи в тази комисия. И така ще бъде всяка седмица.
Добре, на финала сме на нашия разговор и искам пак да ви върна на темата избори, защото вашата теза е, че предстоят такива избори. И това е по-възможния вариант, отколкото ротация. Да, БСП в каква кондиция за тези избори с оглед на пак скорошните сътресения покрай избора на ръководство на областно ниво? БСП е в кондиция за тези избори. Всякакви такива опити за внушения са наистина едно външно вмешателство, за да разколебае доверието на нашите избиратели. Благодаря ви много, господин Иванов, за този разговор. Иван Иванов от БСП в кулоарите на парламента пред камерата ни. Това е позицията на опозицията в 49-я парламент. След малко, уважаеми зрители, очаквам Теменужка Петкова от ГЕРБ СДС. Тя е една от дамите от преговорния екип на ГЕРБ. Доскорошния преговорен екип, защото доколкото разбрахме от думите на Борисов и сутринта на Деница Сачева в ефира на Нова, към момента възобновени преговори няма. Реклама и продължаваме напред. We'll be right back.